Така, здравейте, геймъри! Днес продължаваме нашия самотен сървайвал на нашия самотен безлюден остров. Така, миналия епизод не сме направили почти нищо, но ми свърши паметта, което е много голям проблем, защото мога да снимам единствено от телефона. Таблета ми е стара версия и няма нито с какво да снимам на него, нито с какво да стримвам на него, което също е много важно. Но въпреки това той има по-голям storage. И той побира повече неща за тези, които не разбират. Побират по-голям сторич, този по-голям сторич аз искам да е на телефона ми. Ох, фак. И този епизод го записвам веднага след първия. Дори не се доближихме, фак. Записвам този епизод веднага след първия. Защото искам да видя докъде ще стигне това. Искам да видя до каква степен мога да се развия. Ти ще растеш после. Но още няма храна. Така. Така. Да. Така, сега искам... Какво искам? Тук не може да не порастат. Така. Потато. Значи. Това ще го правим след като ще използваме. Ще ядем след като съберем стабилно количество Cobblestone.
който да си направим инструменти, печка, в която да изгаряме горките дървета. Не остава много. Фак. И не трябва да спринтвам, защото до сега нито едно дърво не ми е дропнало ябълка. Да не би да прас някое дърво. Не. Какво им пречи на тези дървета? Сигурно с цветята. Така, това влиза тук. Все пак са ни дали много ценно нещо, което е наречено торчове. Така, изглежда ви смешно, но като паднете казвам, че хич няма да ви е смешно. Доста пъти съм падал от такива ъглови блокове. И после рейджвате и си казвате, до тук съм. И триете мапа, който сте почнали. Но не по този начин свърши предишния Skywars. Даже не помня по каква причина го спрях. Нямам никаква представа. Така. И ще използвам всички ресурси, които са ми дадени от мапмейкъря. What the fuck, man? What the fuck? Да, ще използвам всички ресурси, както казах, които мога да използвам. Цветята ще ги запазя. Може пък и да ни потребват за нещо. Може би ни трябват за градинката. Не. Само Аделатрит гледа цветя. The fuck. Не торчове. Така. Поизчистихме малко инвентара. Така. Трябва да се науча да не спринтвам постоянно. Защото
стоя гладен заради това. 48 блока трябва да ми стигнат. Близо сме, хора. Даже не останаха блокове. Малко са, но пак са блокове. Добре, там имаме диаманти. Тук е айрона, който също е изключително важен. Имаме доста квестове, които със сигурност ще изпълним. Вече мога да стичкам. Да, както казах, ще изпълним всички квестове до край. Няма да остане недовършена поредица, както повечето остават. Това е решаващия момент. Имаме кофи. Още една ми трябва. И знаете ли какво ще направим с тези кофи? Може да сте познали. С тези кофи ще си направим cobblestone генератор. Oh yeah, baby! Мисля, че така беше. Тук саплен клип. Фак. Така. Мисля, че така беше. И ето тук слагаме водата. Там слагаме. О, фак, не мога да тичкам. Уау! Този звук го чувам за първи път в Майнкрафт. Фак! Fucking shit! Ще се видим след малко.